зле, отколкото очаквах. Всъщност общинските финанси са харчени по един начин, които са довели общината до истински колапс. Когато постъпих, аз заварих запорирана сметка от Националната агенция по приходите на община Пазарджик. Пари нямаше, сметката беше на червено. Моментната финансова картина е следната и аз ще говоря предимно за 2023 година, това, което заварихме. Първо ще започна с това, че предното ръководство на общината при съставянето на бюджета съвсем съзнателно е завишило собствените приходи на общината от местни данъци и такси с над 10 милиона лева. Или близо 25%, знаейки предварително, че тези средства няма как да бъдат събрани, при все, че отдела на община Пазарджик по местни данъци и такси е един от най-добрите в България, що се отнася до събираемостта. В бюджета са били заложени местни приходи от 44 милиона лева, знаейки предишното ръководство, че общината за цялата година няма как да събере повече от 33, максимум 34 милиона лева. Ще дам един пример. Такса смет са били заложени приходи от малко над 14 милиона лева, имайки предвид, че целият облок, т.е. ставките на абсолютно всичките имоти, ако бъдат събрани на 100%, са не повече от 11,5 милиона лева, т.е. близо 3 милиона лева повече от максимално възможния размер да бъдат събрани, са били заложени в приходната част. Сами разбирате, че е абсолютно невъзможно хипотетично тези средства да бъдат събрани. Каква е била причината да се направи това? Хубаво е да кажем на гражданите да го знаем, а именно да се оправдаят несъразмерните харчове в разходната част на бюджета, които ръководството на община Пазарджик е възнамерявало да извърши. Питате се сигурно как се компенсира една такава огромна дупка в бюджета от над 10-15 милиона лева всяка година. Ще ви отговоря какво се прави. Тегляне на кредити и продажба на общинско имущество, което за съжаление вече почти го няма, и отклоняване, тук е най-фрапиращото, отклоняване на целеви средства от държавния бюджет, които общината получава. Или изобщо не се компенсират тези дупки в бюджета устойчиво във времето, което води до натрупване на ни огромни дългове, които резултата в момента е този. И тук идва най-фрапиращия момент, за който искам да кажа на гражданите и на вас – отклоняване на държавни средства. Това, което е вършило предишното ръководство на общината. Забележете, само за 2023 година, за периода януари-ноември, общината в лицето на предишното й ръководство отклонил над 3,2 милиона лева държавни средства. Похарчила ги е за нещо друго, а не за това, за което държавата ги е дала на общината. От които, забележете, 2 милиона лева за училищата в община Пазарджик и 600 хиляди лева за социални дейности. За предходните няколко години това също се е случвало и тази сума на отклонени държавни средства надхвърля 10 милиона лева. Повтарям, само за 2023 година общината е похарчила над 2 милиона лева от парите, които е следвало да достигнат до учениците на Пазарджик. Това деяние може би граничи с криминално такова, за което следва да се произнесат и правоохранителните органи. Директори на училища, които да ми кажат, че общината им дължи пари, не им е превела субсидията, която държавата дава на общината и която трябва да достигне за тях. Че нямат средства за заплати на учителите, да си платят сметките за газ, за да могат учениците да бъдат на топло, идва зима, за да закупят съответните пособия и да протича нормално учебната дейност. Между другото, вече сме информирали Министерството на финансите, които поискаха подробна информация за абсолютно всички финансови транзакции, прехвърляне на средства от едни и други сметки. Колегите от финансовия отдел работят, за да предоставят тази справка на Министерството на финансите. Друг скандален случай, който заварих, нагледен пример, искам да го споделя с обществеността. През декември 2021 година общината е получила от Министерството на младежта и спорта целеви средства в размер на 833 хиляди лева за изграждането, за реконструкцията на физкултурния салон на основно училище Иван Батаклиев. Защото салона на учениците е бил в състояние, което не е било годно те да провеждат своите занимания по физическо възпитание. И какво смятате се е случило? Общината е похарчила тези пари и те никога не са достигнали до училището, за да изградят те своя физкултурен салон. В момента ситуацията е такава, че учениците няма къде да карат час по физическо, тъй като салона е в тежко експлоатационно състояние и те карат тези часове в класните си стаи. Няма къде да играят и къде да се учат. Продължавам нататък с цифрите. 27 милиона лева
задължения към местни доставчици. Всеки ден при мен идват фирми кредитори на общината с суми, които им се дължат. 3,6 милиона, 2,8 милиона, 1 300 000. Сумите са огромни. Аз започнах да се запознавам с тези договори, да ги ревизирам, за да видя за какво всъщност са били харчени парите на община Пазарджик. За какво ние трябва сега да платим тези 27 милиона лева. И се натъквам на някои, меко казано, много любопитни неща. За това как се е източвала общината през годините. Ще ви дам един пример, понеже наближава Коледа и темата е доста актуална. Това е коледната украса на града. 260 хиляди лева с включен ДДС за коледна украса на Пазарджик. Тук влизат, забележете, 108 хиляди лева с включен ДДС за монтаж и демонтаж на коледната украса. 108 хиляди лева. И тук е много важно да споменем. Предвидени са още до 108 хиляди лева с включен ДДС за ремонт на съществуващата вече коледна украса, която е собственост на община Пазарджик. Не знаят каква е точно нейната стойност, предстои да се запозная, но надали е много по-голяма от тези средства. Още по-любопитен факт е, че тази сума или сходна на нея е била предвидена и в предходните години, отново за ремонт на коледната украса. Изводите оставам на вас и на гражданите, какво всъщност се е случвало по тези пера на Пазарджик. Над 15,5 милиона кредити, като тук влизат кредити както към търговски банки, така и към фонд ФЛАГ. Това е един специален фонд, който финансира общините. Дела, съдебни дела, задължими суми към РИОСВ за отчисления по закон за управление на отпадъците. По едното дело, сумите, които РИОСВ претендират, са 900 хиляди лева главници и 75 хиляди лева лихви. По другото дело, забележете, 5,5 милиона лева главници и близо 1 милион лева лихви. По изпълнително дело към НАП, това, което заварих, 657 хиляди лева лихви към РИОСВ, неплатени, по предходни такива актове, които са същия предмет на делата, които споменах по-горе. И по-важното, не са внасени осигуровки на служителите на община Пазарджик. В момента размер е около 611 хиляди лева. Отделно към изплатените за месец октомври заплати предстои да се начислят едни допълнителни около 382 хиляди лева осигуровки. Това е изключително смущаващо, че предишното ръководство на общината не е внасяло и е бавило осигуровките на служителите, защото това поставя под риск най-вече здравноосигурителните права на служителите, които могат да бъдат прекъснати. И също така много важно нещо, поставя под риск получаването на милиони левове средства по одобрени програми от плана за възстановяване и устойчивост. Защото за да ги получим ние тези пари, които вече са одобрени на община Пазарджик, тук влизат 3 милиона лева за средношколското общежитие, 27 милиона лева за саниране, която сума предстои да нараства. Община Пазарджик трябва да представи чисто досие, т.е. че няма публични задължения към НАП. Докато ние не се разплатим с тези осигуровки, получаването на тези средства е поставен под риск и има реален шанс реална заплаха общината да ги загуби, което ние по никакъв начин ще се стремим да не го допуснем. Казвам всичко това не за да влизам в някакъв обяснителен режим. Аз просто искам да знаят жителите на Пазарджик как са харчени техните пари през годините, парите за образованието на техните деца, както и парите на най-уязвимите социални групи. Относно спорта, понеже много се спекулира с тази тема в последно време. На първо място аз искам да ви кажа, че е невярна информацията, че общината е спряла парите за спорт след моето встъпване в длъжност. Напротив, много преди това парите за клубовете, месеци преди това не са били превеждани или са били превеждани в размери, в които не са били превеждани в съответните размери, в които общината се е била ангажирала. Аз когато се срещнах с волейболния Хебър, малко след балтажа на 5 ноември, научих, че играчите и спортно-техническия щаб не са получавали заплати от август месец насам. Може би това е причината същите те да искат да напуснат, защото не са получавали възнаграждения за месеците септември и октомври, когато знаете кой е бил кмет на община Пазарджик. Научих също така и видях с очите си, че това са въпроси от спортно-техническо естество, но на мен ми направиха впечатление, че селекцията е била правена явно без въобще предварително да е било обезпечено финансирането на отбора, което за мен е
противоречи на схващанията ми за това как трябва да се бюджетира и как трябва да се поемат ангажименти към състезатели, техните семейства, спортно-техническо ръководство. С други думи, правили са си сметки без кръчмар, без да имат яснота откъде ще дойдат парите. Това, което искам да кажа със спорта, и аз го видях с очите си и го споделят и моите колеги, че през годините се е надувал един огромен балон, който в началото на тази година или може би в средата на тази година е започнал вече да издиша, тъй като общината е взела да се задъхва. Окончателно се е спукал с пълната абдикация и спиране на финансирането в началото на есента, последните месеци от мандата на предишното ръководство. Само да кажа цифрите. Имало ангажимент общината да отделя по 350 хиляди лева на месец за волейболния отбор и по около 300 хиляди лева на месец за футболния отбор. От справката, която имам, 5,5 милиона лева, като над 90% от тях са дадени до месец август от началото на годината за 2 частни клуба. Повтарям, частни клубове. Разбирам погрешно по никакъв начин. Аз като човек, който е отдал целия си живот на спорта, искам да помагам на спорта. Но кажете ми как ще стане това, като само за следващите 10 дни ние трябва да разплатим спешно 2,5 милиона лева, а по запорираните сметки на общината има не повече от 100 хиляди лева в момента. И се питам аз, кое е по-належащо? Да се чистят улиците и да се събира боклука, да е светло, или да дадем пари за заплати на професионални спортисти, които понякога са в размер на няколко десетки хиляди лева на месец. Да, искаме да помагаме и ще го правим, но според моментните финансови възможности на общината и без това да става за сметка на други дейности, като комунални услуги, ток, транспорт, сметопочистване и така нататък. Така че е хубаво това хората да го знаят и да се спре веднъж завинаги с спекулациите. До тук с това, което заварих. Сега искам да кажа какво възнамеряваме да направим и какви са вече първите стъпки, които аз и екипа ми сме предприели. Спиране на всички кранчета, от които общината е била източвана през годините. Край на раздаването на корупционни пари, заявявам го най-отговорно. От тук насетне, за всички стари задължения, които общината е натрупала, пари ще се плащат едва след ревизия на самите договори. Какви дейности са извършвани и срещу какви суми. Ще поканя на среща всяка една фирма, кредитор на общината, за да предоговорим сумите, които се дължат. Да видим за какво се дължат тези пари и дали фактурираните дейности всъщност са реално извършвани и на каква стойност. Втора стъпка. Пълна прозрачност при разходването на публичните средства от тук нататък. Това включва изключителна финансова дисциплина. Край на безконтролните харчове от тук нататък. Парите на общината ще бъдат разходвани единствено и само по предназначение, също го заявявам най-отговорно. Няма да позволя да ми бъдат извивани ръцете в нито един момент за нищо. Било то за спорт или за други дейности. Общината от тук нататък ще плаща според възможностите си и според финансовото състояние, в което е доведена от хората, които са управлявали тази община 16 години. Трета стъпка. Усилено работим, за да получим финансова помощ от Министерството на финансите, така че да се справим с първоначалните нужди, които общината има. Вече проведох 2 срещи с министъра на финансите, господин Асен Василев. Днес предстои да проведа 3-та среща с екип на Министерство на финансите. Те са информирани за финансовото състояние и финансовите операции на предишното ръководство на общината, вече са изискали съответната информация и ние им оказваме пълно съдействие, за да се установи точно колко голяма е щетата. Четвъртата стъпка, ние сме в напреднали разговори за получаване на финансиране по важни за Пазарджик проекти за десетки милиони левове. Това са инвестиции в инфраструктура, капиталови разходи, които ще направят Пазарджик един по-красив и по-приветлив град. Тук трябва да спомена ремонта на моста на Марица, където сме в контакт с министъра на регионалното развитие господин Андрей Цеков и шефа на агенция Пътна инфраструктура, така че да се започне проекта за основен ремонт възможно най-скоро. Надяваме се самите ремонтни дейности да започнат в средата на следващата година, тъй като знаете, мостът е в много тежко експлоатационно състояние. Тук е момента да благодаря на екипите от различните дирекции. Това са строителство, транспорт, околна среда, също така дирекцията, която отговаря за еврофондовете, които през последните дни работеха почти денонощно, за да може ние да подготвим и подадем към Министерство на финансите съответните проекти, по които да получим евентуално да получим финансиране през 2024 година. Пета стъпка,
Тя е в тясно взаимодействие с предходната, а именно получаване на европейско финансиране по плана за възстановяване и устойчивост. Споменах вече за ремонта на средношколското общежитие, където се очаква размера на проекта да бъде над 3 милиона лева. Пазарджик предстои да получи поне 27 милиона лева за саниране, като предстои да проведем допълнителни разговори с съответните ведомства, за да може тази сума да бъде увеличена. Това са само част от проектите, които са разработени, за които сме кандидатствали. Тепърва ще кандидатстваме да получим финансиране. Те са на обща стойност за програмния период над 200 милиона лева. И накрая, преди да дам възможността за въпроси, искам най-отговорно да заявя, че светлина в тунела има. Но за тази цел ние трябва да си дадем ясна сметка в каква ситуация сме поставени. И от нас самите зависи как и кога ще излезем от нея. Аз мога да гарантирам, че аз и екипа ми ще работим денонощно да го постигнем, защото го дължим на Пазарджик. Благодаря ви. Заповядайте. От БТА Да. Тези, които срещат. Аз съм извършил съответната проверка. На ниво Комисия за защита на конкуренцията, концесията е потвърдена, договорът е потвърден. Той е обжалван от една от фирмите участници пред Върховен административен съд. Делото е минало, заседанията са приключили и се очаква решение на Върховния административен съд. Аз никога няма да си позволя да коментирам съдебно решение. Ще се съобразя с него такова каквото е. И има ли какви проблеми? Тоест няма нова и стара администрация, имаме служители на община Пазарджик. Тях не ги касае това, кой е кмета на община Пазарджик. Техните задължения са да работят така, че гражданите да получават едно добро качество на услугите. Аз вече проведох среща, събрах всичките служители на община Пазарджик, за да им кажа, че разчитам на тях, протягам ръка към тях и смятам, че те трябва да работят за това ние да изведем Пазарджик от състоянието, в което се намира. Така че категорично разчитам на служителите на община Пазарджик. Относно екипа ми, както знаете, все още няма избран председател на Общинския съвет. Аз предпочитам да завърши този избор, който предстои следващата седмица на 28-ми. Надявам се вече да бъде избран председател и Общинския съвет да може да заработи и в кратки срокове след това ще съобща и конкретно какви хора ще влязат в екипа. Как да го разберем? Всъщност това, което можем да кажем е, че парите, целевите средства за някои държавни дейности не са достигали до бенефициентите, до които е следвало да достигнат. Това са училищата и съответно това са службите, които предоставят социални дейности. За какво са били харчени? Може да са били харчени за най-различни неща. Не е ли документирано? Ами не, те влизат в обща сметка на общината и оттам нататък няма диференциация, като се извършват някакви разплащания, от кои пари се вземали, от кои не. Факт е, че не са били преведени на институциите, до които е следвало да достигнат. Разбира се, ние вече сме информирали Министерство на финансите за състоянието и за операциите, финансовите, които са били извършвани до момента. Министерство на финансите е изискала пълна справка относно това какво се е случвало, какви транзакции е имало и оттам нататък е изцяло в компетенциите и прерогативите на Министерство на финансите дали да прецени и да назначи такава финансова ревизия. Има ли данни за изнесени документи? Ами дори и да има такива данни за изнесени документи, вие знаете, че парите винаги остават следи, така че няма как да се прикрият дейности, които са били извършвани и за които е имало съответни финансови разплащания. Точно се появиха информация тогава, че има сигнали за изнасяни папки с документация. За момента общинските служители се действат по всякакъв начин, така че ако се натъкне на нещо такова, ще го съобща първо на вас, медиите. Ами напуснали се, което казах на общинските служители, го потвърждавам отново. Аз ще разчитам на всички общински служители, които си вършат съвестно работата, притежават необходимата експертиза, така че за момента никой не следва да се притеснява за своето работно място. Тоест очаквате се действия от тях? Разбира се.
които са пожелали, са напуснали с предишното ръководство. Аз приемам, че тези, които са останали, са експерти и възнамеряват да си вършат задълженията. Това ще бъде съдбата на финансиста на общината? Това е човек, който разпределя средствата? Може да попитате самия господин Гайдаров как се е случило това разпределение на средствата и дали му е бил оказван някакъв натиск. Аз тук имам един доклад, който е изготвен от него и много от данните, всъщност, които изнасям в момента, се позовават точно на този доклад. Аз няма как да си ги измисля. Реално господин Гайдаров има ангажимент към актуализирането на настоящия бюджет и към приемането на следващия, тъй като знаете, че тук сроковете са изключително кратки и дори да дойде нов финансов директор, той ще бъде изключително затруднен да може да изготви бюджета за следващата година. След това ще седнем и ще разговаряме с оглед ситуацията, да видим как да процедираме от тук нататък.